Светът е шарен и пълен с различни хора. Различават се по пол, професия, интереси, хобита, вкусове. Различават се и по сексуална ориентация. Днес за 14-ти пореден път се провежда София Прайд. И ако трябва да обобщим целта на шествието с една дума, то вероятно би била приемане. За приемането и за любовта ще си говорим следващите минути. Мои гости са съоснователят на фондация Глас Симеон Василев и неговата майка Маргрет Иванова. Здравейте, много ви благодаря, че сте тук тази сутрин. И ние благодарим. Броени часове преди 14-тото издание, вълнуващо ли е при положение, че тази година то ще се случи на живо, а не онлайн, както миналата година? Да, много вълнуващо е, и тъй като събитието расте всяка година и хиляди хора идват на него, както и подкрепата към него, той става и много трудно като организация, така че наистина е вълнуващо какво ще се случи днес. Ако позволите, ми се ще, преди да си поговорим малко за Прайда, да разкажем малко повече за вас като семейство. Да започнем първо с това, че предполагам, че преди да признаеш сексуалната си ориентация пред света, трябва да признаеш пред себе си. Кога се случи, труден ли беше този процес? Да, наистина при мен беше труден, тъй като още на 13 години се преместих да уча в друг град. И там бях различен не само заради това, че съм от друг град, а и че нося тази различност в себе си, че съм гей. Няколко от съучениците така ме тормозеха и това беше много труден период. Отделен от семейството ми, сам на непознато място трябваше да се справям. И това някакси ме накара и да се срамува, може би, от това, което съм. Да крия това, което съм, от себе си и от света. И много по-късно събрах кураж да се разкрия пред родителите си. Може би някъде на 20-22. А и този момент е много труден. Понякога никога не събираме кураж да го изречем публично. Аз съм гей. Никога не събираме кураж. Има хора, които цял живот прекарват в лъжа и в невъзможност да се разкрият, именно страхувайки се много какво ще каже обществото за тях и какво ще кажат най-близките им хора. Маргрет, помните ли момента, в който сина ви каза аз съм гей? Да, разбира се. Как реагирахте? Как се случи? Ами, аз тогава живеех в Испания. И това се случи по телефона. Той ми се обади и ми каза: мамо, искам да ти кажа нещо. Седни, ако си права. И когато ми каза, аз отговорих: аз знам. Защото той растеше различен и аз знаех, че моя син е различен. А притесняваше ли ви това? Караше ли ви да се срамувате, да го криете от близки? В никакъв случай, никога, за секунда не съм се срамувала. Ако кажем майка, ще изчерпим темата. Майката е за това да обича и да подкрепя детето си. В битките му, в неволите му, в грешките му, във всичко. Какво ви костваше това признание през годините? Налагаше ли ви се да го криете от роднини, от съседи, от близки приятели, които знаете, че няма да реагират така, както вие сте реагирали? В интерес на истината, в лицето ми никой не е реагирал негативно, защото може би знае, че моята реакция ще е много силна. Че ще защитите детето си на живот и смърт, да, като всяка майка. Да. Мони и неговия партньор живеят 15 години вече. И аз немалко уважавам и обичам и партньора му. И съм щастлива от това, защото ги виждам щастливи. Защото виждам любов. Колко двойки хетеро ще се похвалят с 15-годишно съжителство. Малко наистина. Хайде да разкажем и тази история. 15 години е страшно много време. Как се запознахте с Димитър? Само да кажем, че всъщност вие двамата основавате фондация Глас. Да, да. Ами Димитър е, без да е клиширано, наистина другата ми половина и човека, който е до мен. И разбира се, като всяка двойка, ние минаваме през същите неща, през скандали семейни, през пътувания. Да, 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 да. Така че няма нищо. Но никога не сме крили това, че сме двойка пред света. И според мен това е правилният път. Аз наблюдавам нещо много показателно за мен. Ние сме от по-малък град, вече живеем тук. Дори по това нещо сме различни. Но нашите приятели, познати, моите учители от най-детските ми години, от първите ми класове в училище, те започнаха също да
да ни приемат много повече през годините. Особено когато мама дойде минала 2019 и направи за първи път. Аз изпълням тогава колко от моите учители, пред които никога не съм се разкривал, не съм имал нуждата, нито времето или момента, реагираха по толкова положителен начин. И за мен това е промяната. Това е промяната да виждаме много по-често любовта между нас, да виждаме приемане. А позволявате ли си да демонстрирате физическа близост на обществени места или това е все още нещо, което е трудно? Знаеш ли, Алекс, има наистина голяма разлика в момента, в който излезем навън, в момента, в който сме в Франция, Испания, Англия, естествено става това да се хванеш за ръка с другия човек. Естествено става за това да го целунеш, да покажеш интимност. В България, дори 14 години по-късно за София Прайд, аз съм научен като инстинкт да не го правя. Не защото се страхувам, а защото инстинктивно никога не съм посягал към неговата ръка. И това е нещо, което ти отнема много, отнема ти много от живота и връзката. Искам да коментирам и нещо свързано с Прайда и с фондацията. Една от целите ви е да имате равни права. И тук много хора биха казали, кои са пък тия права, които ги нямате вие, да, а пък ние ги имаме. Да дадем пример, ако искаш с теб и с твоя партньор, да, какви права ви липсват от тези на хетеросексуалните двойки? По конституция ние всички сме родени равни, както се твърди, но наистина не е такава ситуацията. Ако с Митко се случи нещо и той е в болница, аз нямам право на свиждане. Ако с Митко се случи нещо фатално и той почине, аз нямам право да реша как ще бъде погребан, да реша по какъв начин имуществото, което заедно сме градили, ще бъде мое или ще бъде разпределено, или какво ще бъде бъдещето ни оттам насетне. Заради това, че ние нямаме право да сключваме брак, имаме много-много права, до които сме лишени. Много, наистина са, може би 300 са тези права. Правото на донорство, правото на заедно да отглеждаме деца, правото на данъчни облекчения, ако щеш. Много са тези права и те не са специални, те са абсолютно същите като на всички останали. А промени ли се нещо за тези 14 години, откакто го има София Прайд? Нещо в положителна посока? Да, със сигурност. През 2019 имахме близо 7000 души, а Прайд започна като една шепа хора, които се криеха и бягаха много бързо, защото бяха хвърляни коктейли молотов по тях. Днес пред паметника на Съветската армия ще дойдат посланиците на почти всички големи страни, за които може да се сетим, които имат посолства в България. Ще излязат едни от най-големите звезди на България. Като каза звезди, искам да покажем на зрителите някои от известните изпълнители, които ви подкрепят. Тази година, да. Сред тях са Рут Колева, Михаела Филева, Мила Робърт, Галена, дори и Виктория от Евровизия ще пее на София Прайд, разбрах. И Мария Бакалова също ви е подкрепила, макар и виртуално. Колко важна е подкрепата на известните, на лицата, които са познати близки до всички? Тя е важна дори за самите тях. Аз искам да ти кажа, че ние самите те се обръщат към нас и искат да ни подкрепят в каузата. С Мария наистина тя записа едно страхотно видео. Николета Лозанова също направи серия от публични постове в подкрепа. Наистина имаме, радваме се на тази подкрепа и тя е сигнал. Тя е сигнал, че няма нищо страшно, че ние не искаме да разрушим българското общество. Не искаме то да стане едно по-добро общество. Да кажем все пак и за езика на омразата, който, за съжаление, продължава да го има. Каза, преди години са хвърлили молотов да, по вас. Очаквате ли днес да се случи нещо такова? Днес има... Не толкова страшно, не, но по някакъв начин... Не, в никакъв случай мисля, че полицията ще свърши работата си, няма да позволи сблъсъци, такива не се наблюдават въобще. Всичките прайд-шествия в последните години са спокойни, няма инциденти. Ние много често чуваме, стига сте парадирали, няма ли да има парад на хетеросексуалните. Ето, днес има 4 такива парада, така че имаме парад. За всеки има по нещо. Но пък тези сигнали, особено в последните дни, когато много наши събития бяха нападани, нашите офиси бяха вандализирани, аз всяка сутрин отварям вратата, намирайки цялата врата налепена с стикери, обидни стикери, това създава тревожност, това създава страх у много хора, които може би нямат тази по-психическа сила. И специално сред младите хора, сред подрастващите и сред тинейджерите, една голяма част от тях идват на Прайд, те, може би, те се страхуват от това да дойдат, защото сигурността им по някакъв начин може да бъде застрашена. Това не е така. Наистина, хиляди хора сме пред паметника, няма нищо страшно. Маргарет, какво бихте казали на всички, които ни гледат, независимо дали приемат или не Прайда?
Ви казал, че няма страшно. Това е само любов. Благодаря ви много. Пожелавам ви много успехи от тук нататък. Благодаря. И дано всичко да бъде наред днес.